Твоя ден продължава. При мен е журналистът Петьо Цеков. Очакваме и Валентина Войкова също да пристъпи тук в студиото. Здравейте, господин Цеков. С вас започваме първо. Как сте? Как ви се вижда политическия терен? Вървим ли в посока на правителство или все още на масата стои достатъчно, как да кажа, силно хипотезата за предсрочни избори? Според мен е между 120 и 140% вероятността да има правителство. Добре. Трудно вървят преговорите, доколкото разбирам. Все пак обсъждат поне три важни неща. Обсъждат състава на Министерски съвет. Това са хора. Очевидно, че едните налагат вето на другите, на конкретни личности. А освен това се обсъжда механизъм, по който да се реагира в някакви такива кризисни ситуации. Такива кризисни ситуации гледахме бол, нали, през последните 3-4 месеца. И очевидно нямаше някакъв точен механизъм. Да посрещнем и Валя Войкова. Много ми е приятно. Здрасти. Добре дошла. Благодаря. Извинявайте, закъснях, защото имаше ужасни задръствания по пътя. Внимание, предупреждение към нашите зрители. Това е вярно. Да знаете, това е вярно. Имаше страхотни задръствания, обаче това пък има и своя позитив. Значи града ври, кипи, има бизнес, всички хора отиват на работа, при това на време. Преговори се водят, може би в този час едва ли, но да, чакаме пък консултации. Не, няма проблем. Това прекъсване е удачно, за да погледнем и към колегата Нимия Димитрова, която следи от началото на всички политически разправи до консултациите. Мия, днес предстоят още разговори с президента Румен Радев и ти затова си и в президентството сега. Разкажи ни какви срещи предстоят на президента Румен Радев, с кои политически формации, споменахме го, но е хубаво да го повторим и разбира се прогнозите към момента. Здравейте, точно така. След около 15 минути се очаква да започне първата консултация за днешния ден, тази с политическата сила на Възраждане. Днес се очаква отново интензивен ден тук на Дондуков 2, защото буквално през 2 часа президентът Румен Радев ще се види и с останалите три партии в 49-я парламент. Спрямо големината на парламентарните им групи, днес се падна това да е ден за опозиционните сили в Народното събрание. След вчерашните преговори изводът е, че всички искат правителство, за сега обаче все още не могат да стигнат и до нужните консенсуси, така че да обявят, че са готови с положителен финал от преговорите. Преговорите по думите и на Мария Габриел, и на премиера Николай Денков оставка продължават, като все още има да изчистят важни въпроси. Както казахте и вие, единия е състава на кабинета, другите въпроси, които се обсъждат, са и законодателната програма за следващия период на управление, ако се стигне до такъв. И така, именно за това те поискаха вчера от президента да даде повече време, докато връчи първия мандат за съставяне на правителство, тъй като след края на консултациите Конституцията не посочва срок, в който това може да се случи. На практика той може да го направи във всеки един момент от тук нататък. След Възраждане, следващите политически сили, които ще се срещнат с държавния глава, са тези на БСП и Има такъв народ. Вероятно въпросът, който ще бъде задаван и на тях е, виждат ли друга конфигурация в рамките на този парламент, така че да се стигне до редовно правителство. Мия, благодарим ти. Виждам вече, че колегите се качват нагоре към залата, така че предполагам всеки момент ще се пусне и жива картина от залата, в която президентът ще влезе, за да се срещне с първо Възраждане поред. Валя, връщам ти думата на теб, защото направи прогноза господин Цеков преди минути буквално за това какво той очаква. Там при него везните натежават към между 120 и 140% да. Правителство. Ти какво очакваш? Ами, на мен много ми се иска да е точно така. Обаче? Има ли обаче или не? Не, обаче винаги има. С оглед на цялата динамика, която се случва в момента на политическото поле, по-интересно е да се опитаме да коментираме какво показаха вчерашните консултации. Някак си едно общо успокояване, едно говорене по посока клише някак си, защото няколко основни неща, значи любимата ми дума е
конструктивен диалог. Нали? Това беше споменато неколкократно. И от вчерашните консултации в трите партии, които се явиха, общо взето нищо не казаха. Тоест, виждаме в момента Възраждане да влиза в президентството. Жива картина показваме. За нашите зрители го казвам. Точно така. Конструктивен диалог, така, казваш. Този конструктивен диалог какво показва? Че има някакво успокоение. Тоест, тези публични размяни на реплики, някакви такива индивидуални акции, може би поспряха. Но много интересно беше поведението на четвъртия субект във вчерашните консултации, а именно на президента. Ако забелязахте, президента вчера беше изключително любезен и доста helpful към партиите. Защото той попита включително, имате ли нужда от време, ма как се чувствате, ма добре ли сте, ма как върват преговорите, ма нещо ще стане ли, ма няма ли да стане. Тоест, едно малко по-различно поведение от негова страна, защото знаем, че президента умее да е твърд, когато пожелае. Дори твърд е меко казано. Какво би означавало това? Това означава две неща, според мен. Кои са двете неща? Да дадем думата на господин Цеков. Едното нещо е, че той в момента няма интерес, според мен, да има предсрочни избори, дори и той. Защото стария вариант на съставяне на правителство отпадна, той си го каза няколко пъти. И попита кой ще носи политическа отговорност. И кой ще носи политическа, моя подпис ще остане и така нататък. И другото нещо е, че целият проект, който се спряга около президента политически, според мен още не е съвсем така озрял хубаво. Не е станал червен. Имам предвид зелен червен. Да. Тази слива е синя, защото е зелена. Да. Добре, господин Цеков. За какво? За президента? За президента. Сметката от разговорите вчера, начинът по който мина през своя анализ. Не, това е ситуацията като в Еклесиаста. Нали? Има дни за печал, има дни за радост, има дни за преговори. Вчера ден за преговори. Радост ли беше? Или за преговори? Има дни за нормално такова политическо държане. Не сме да се събрали да се караме. А президента по Конституция трябва да се съдейства за зараждането на правителство. Той не трябва да възпрепятства цялата тази история. То затова има и преговори, затова има консултации. Индикациите да даде на поведението му в тази посока ли са, че той в момента е на мнение, че няма да възпрепятства, няма да пришпорва часовника и в него наистина. Да дам ли още един-два дена нещо да помогна ли в тази ситуация? Очевидно, че ще направи възможното един-два дена да им даде шанс да. Всъщност, те се опитват в момента да стигнат до края на преговорите. Те се опитват в рамките на 3 дена да изговорят и да изпишат всичко това, което са пропуснали да направят през тези 9 месеца. И затова си искат още с връчването на първия проучвателен мандат, очевидно, да представят и състав на кабинет. Липсата на Борисов обаче, как може да се отрази? Защото е ясно, че тези преговори като равносметка и резултат трябва да минат и през лидера на ГЕРБ. Така е, но нещо много важно. Относно това, любезността на президента е едната страна на въпроса. Но тайминга и това пришпорване трябва да припомним все пак и защо се случи. Денков подаде оставка. Денков даде, но можеше да бъде отложено гласуването на оставката. И тук имаше поредна демонстрация за един вид извиване на ръцете на Борисов, а именно в контекст на това, че не го изчакаха той да се върне от срещата на ЕНП в Букурещ. Два дена, но два дена имат своята стойност. Забелязали ли, че вчера не преговаряха? Ние не знаем точно. Може да се преговаряли по телефона. Може да се преговаря. И другото, което обаче Борисов пък направи един друг жест, когато каза, окей, преговорите започват, той даде шанс на Христо Иванов и каза, да, ще изчакаме неговата конференция да свърши и тогава ще започнат преговорите. Защо той не участва активно и защо по някакъв начин, според мен, свали нивото да не е лидерско във формата на преговори, е именно заради това системно изнудване, според мен. Дори, не знам. Дори утре да бъде връчен първия проучвателен мандат, дори Габриел да го вземе, те все още имат 7 дена за преговори. Това не е малко време. Те могат да изпишат Според мен е твърде книга. Малко.
При добро желание всичко става. Не така, ама не виждам някак си особено добро желание и смиреност от всички страни. Това е конструктивен диалог. Да. На базата на конструктивен диалог. Вчера между трите формации визирам ГЕРБ, СДС, Продължавам промяната, ДПС, Продължавам промяната, Демократична България, да не ги изпускам и тях. И ДПС бяха наистина обединени в посока на това, че България не би следвало да ходи в посока избори. Денков обаче каза следното. Нищо не е договорено, докато не е договорено. Докато всичко не е договорено. Да. Ще има ли спънки и къде ще са по-скоро те? В тези недовършени, цитирам Денков, реформи или в състава на кабинета? Защото Борисов в последните му медийни изявления доста категорично заяви, че Асен Василев не трябва две места. Първо състава на кабинета, защото те очевидно си налагат вето. Ако се раздели 50 на 50 състава на Министерски съвет, очевидно си налагат вето върху конкретни имена. Нали? Някой предлага Асен Василев, друг казва не, той не става. Не става, по-добре друг предложете и така нататък. Очевидно е, че този механизъм, за който се опитах да кажа, механизъм за вземане на решение, който ще бъде вписан в самия проектодоговор, самия договор, механизъм за вземане на решение при кризисна ситуация. Някой предлага на някой друг, трябва да наложи вето. Това е в хода на управлението по-нататък. Как ще се реагира в хода на управлението? Този механизъм трудно ще бъде написан. И най-накрая е съвсем, според мен, комсомолската работа, т.е. да бъде написано продължение на управленска програма или законодателна програма, както му казват те. Тъй като... Ще избягват ли думата споразумение, коалиция, коалиционно споразумение като заглавие на този документ? Не знам, според мен, колкото по-ва напишат с големи букви, това е коалиционно споразумение, това е договор, толкова по-добре за тях. Толкова по-чисто изглежда. Да, толкова по-чисто. Защото наистина последните 9 месеца тази некоалиция, сглобка и всички подобни терминологии, които бяха използвани, няма значение едните какъв сигнал подават към своите гласоподаватели, но изглежда несериозно. Да. Наистина изглежда абсолютно несериозно. И да се върнем на въпроса ти, дали по-скоро ще се работи по посока реформи или става въпрос за постове, честно казано, аз имам чувство, че става въпрос за постове, реформите са някак си на втори план. Наистина, трябва да си го кажем съвсем откровено. Но от друга страна пък, аз и преди си мислех, ако върнем малко топката назад, когато имаше податки, че да остане същия кабинет, когато ставаше въпрос за външно, Мария Габриело, ротацията, да остане същия кабинет, само че външно ще си е на ГЕРБ и така нататък. Сега не се чува този спор. Не, то отдавна не се чува. Забравихме тая тема и всичко. Но тогава си мислех, добре, ако си на мястото на Мария Габриел, наистина, и трябва да станеш министър-председател, което това е един от най-важните постове в държавата. Но всъщност ти се налага да работиш с кабинет, който не е твой екип това. Това не е твой екип. Въпреки, че нали, ти го познаваш в ролята ти на вице-премьер, това всъщност не е твой екип. Как работиш? И в крайна сметка, сложно е. Сложно е и наистина, ако ключови министерства от типа на, както става въпрос за финансовото, не знам. Не искам да съм на нейно място в онази концепция. И понеже виждаме жива картина вече от самата зала, в която се провеждат разговорите в президентството, да погледнем към предстоящия ден Възраждане. БСП и Има такъв народ ще бъдат при президента. Чакаме Възраждане всеки момент да вляза. Те са първи според числеността на парламентарната си група. Обаче искам да ви попитам, понеже това са опозиционните партии, на практика опозицията в 49-я парламент, има ли друга конфигурация извън тази, не, която в момента познаваме? Защото те призовават за избори, логично като опозиция. Има ли обаче наистина възможност? Ако имаше и малко възможност за алтернативна конфигурация парламентарна, тя ще бъде направена. БСП направи някакви тежки разделителни линии в последните месеци около Общински съвет София. БСП нарочи всеки, който се опитва да говори с ГЕРБ за враг, вътрешен враг. Тръгнаха да правят промени в столичната община, в столичния общински съвет на БСП. Възраждане беше спомената като заплаха за демокрация на форума на ЕНП. Ако някой демократ се опитва да работи с Възраждане, той ще бъде извергнат от Брюксел.
централно. Защо задавам този въпрос? Конкретно от ИТН и от БСП съм чувала тяхната визия, защото хубаво казвам, искате избори, какво обаче предлагате? Каква е визията ви? Каква е алтернативата? Каква е възможната конфигурация? И двете формации споменават програмен експертен кабинет. То на практика те нямат какво друго да споменават. Но много интересно се получи. Вижте сега, вчера на консултации бяха определено евроатлантически ориентираните партии. В това има някаква символика. А днес са всички останали, които не са категорично тук така заявени. Тук има обяснение по числеността на формациите. Точно така, обаче, да, да. Обаче как се получи? Защото Възраждане бяха трека. Група. Точно така. Възраждане бяха, нали така? Те бяха трета и заради отлюстването там, нали се изключиха депутатите заради гласуването в СОС и те станаха четвърта. И стана много интересно, защото наистина има някаква символика в това разделение. Да, след изключването на практиката е изпаднаха до четвърта. Не, още на изборите бяха трети Възраждане. Така е, така е. Да, да, точно така. Въпросът е, че сега, след отлюстването сега станаха четвърта. И вижте сега какво нещо се получава. Да, на живо влизат вече. Пък и накрая, какъв програмен кабинет биха могли те да участват тези несъгласните партии, опозиционните, как ги наричам? В крайна краща, това, което в момента се формира, също е програмен кабинет. То ще бъде на базата на някаква програма. БСП управляваха с Продължаваме промяната, Демократична България. Да, и в този ред на мисли е много добре всички партии да преценят, особено тези с евроатлантическа ориентация, да преценят добре ли е да се ходи на избори. Това ще го коментираме, като чуем Възраждане. Защото все пак. Очаквате ли през начина, по който се води този разговор, конкретно между Възраждане и президента Румен Радев, да се усети някакъв вид нагласа, политическа, имам предвид, от страна на Румен Радев? Различни медийни спекулации излизаха периодично за пресечените точки, които се откриват между позициите на президента и Възраждане. Граждане, така да го кажа. Защото наистина са медийни спекулации. Аз лично в момента не очаквам да се види. Аз лично очаквам тази любов да расте. Тя може би сега не е на някакво високо ниво, но европейските избори, есента, според мен тази вълна ляво-националистическа ще укрепва и ще се търси някакъв вариант за по-сериозно укрупняване, така да се каже, на този сектор. Добре. Виждаме вече вице-президентът Илияна Йотова и след нея президента Румен Радев. Прехвърляме се на живо и ще се върнем да довършим своя анализ тук в студиото. Спойдахте. Уважаеми представители на Политическа партия Възраждане, добре дошли отново в президентската институция. Предполагам следите хода на преговорите между партньорите в управляващата коалиция, в оставка и разбира се консултациите от вчера тук. През стеклия период вие се позиционирахте като опозиция на това управление. А също така обществото ни е наясно с вашите критики към властта. Но в момента 49-то Народно събрание се опитва да избере ново правителство. Следейки всички тези процеси, как преценявате усилията в тази посока и според вас какъв е шанс да се сформира правителство, дори да бъде и по-добро от това, което е в момента. И при неуспех на първи и втори мандат, вие готови ли сте да предложите формула за реализация на третия? Заповядайте, господин Костов. Благодаря, господин президент. Ние винаги сме готови да предложим вариант за управление на страната и винаги сме били готови с състав на правителство, което всеки път сме го казвали още от първия път, когато бяхме на консултации тук при вас. Преди 3 години. Това беше февруари 2021 година. Друг е въпросът дали тази форма ще срещне разбиране в този състав на това Народно събрание. Не, няма да срещне. Всички ние сме наясно с това. И е излишно да го коментираме, защото конфигурацията там е изцяло обслужваща интересите на други държави и на чужди посолства. От друга страна, това, което трябва да отбележим обаче и което задължително трябва да кажем е, че парламентарните избори в този момент не просто са наложителни, те са задължителни. Защото
Безвремето, в което е паднала нашата държава, убива България с темпове от порядъка на около 80-90 хиляди души на година. Преди 3 години, когато ние бяхме при вас, държавата ни беше с 220 хиляди души по-голяма. След още 3 години България ще намалява и ще падна вече под 6 милиона население. И то официално на практика ние в момента сме под 5 милиона. Както вие всички много добре го знаете. Така повече не може да продължава. Това политическо статукво, този политически модел, олигархично посланнически, ако мога така да го формулирам, не просто е вреден за държавата. Той убива държавата. Ето защо в тази ситуация, меко казано, предсрочните избори са задължителни и наложителни. Защото изходът от тази перманентна политическа криза, в която държавата ни се намира и затъва вече повече от 30 години, е единствено и само с тотална промяна на сегашния политически, олигархично-посланнически модел, в който правителствата се назначават директно от чужди посланици. Защото то вече даже не е един. В България май само, не знам, който не е поискал, само той не е сложил министър от чуждите посланици. Нашата позиция винаги е била ясна и категорична. Тя е в защита единствено и само на българския национален интерес. Националният интерес изисква в момента да има предсрочни избори. Ние сме скептични, че това ще се случи с оглед на сегашните преговори, които се водят. Виждаме, че държавата в момента се разделя по един феодален олигархичен модел. Главният прокурор за едните, една част от регулатора за другите, друга част от регулаторите за третите, за едните 5 министъра, за другите 15, двама-трима ще ги дадем по съвместителство на Пеевски. Това не е демокрация. Това не е държава. Това е унищожавана колониална подмандатна територия. Единственото решение са предсрочни парламентарни избори. Аз наистина разбирам вашите вълнения, но все пак този начин на говорене присъщ за парламентарната трибуна. Тук сме в друга ситуация, в друга институция, така че аз ще прозва за по-умерен тон. Но имам въпрос. При положение, че имаме предсрочни парламентарни избори и те повторят близка конфигурация, тогава според вас как ще се продължава? Никой не може да каже каква ще бъде конфигурацията, най-малкото което е, защото всички ние много добре знаем, че в България към настоящия момент трудно можем да имаме доверие на социологическите фирми. Точно поради тази причина, в крайна сметка, ако така разсъждаваме, да отложим изборите или въобще да не ги провеждаме. Защото какъв е смисъл от избори, щом се провеждат едни и същи, щом се получават едни и същи резултати. Ако следваме тази логика, дайте да развъртим тогава изборите на томбола. Или да даваме мандатите на някой, който, примерно, нададе. В един момент имал такъв момент в историята, между другото, в Римската империя. Трима императори са наддавали на центъра на Рим. До там не ще докараме. Това е абсурдно. И между другото ще ви кажа и следното нещо. Вие самия също имате вина за това, че ситуацията в държавата е такава, защото миналата година беше погазен тежко най-демократичният порив на българите след 1989 година. Желанието ни за референдум за запазване на български лев беше тежко погазано. Беше погазена конституцията. Конституционният съд също погази конституцията. Отново, разбира се, с акуширането на посланици, американски, английски, защото ние знаем кой е ходил да се среща с шефа на Конституционния съд, вие трябваше тогава да застанете в позиция в защита на българския народ, а вие не го направихте. Първо, абсолютно невярно. И аз ще ви призова наистина вие да ни надъхвате и вашите горещи привърженици по тази тема за вина на президентската институция. Аз се ръководя единствено и само от Конституцията, каквато и да е тя. Каквато вие направите в парламента, аз се изпълнявам. Но без решение на Народното събрание, категорично ясно, аз не мога да разпиша указ за провеждане на референдум. Така че наистина тук е крайно време тези спекулации да им се сложи край. Няма как да се съглася, че са спекулации, господин президент, защото когато едно решение е незаконно, вие имате избор. И този избор в едно време, в което се намираме ние, което е изключително съдбоносно, включително ако щете дори за съдбата на човечеството, с оглед на това, че война може да се разгори всеки един момент, не дай си Боже, ние очаквахме от вас решителни мерки в защита на законността, защото ако утре, примерно, приемат закон, с който тотално нарушат конституцията, което между другото много пъти се е случвало, вие пак ли ще го спазвате това? Вижте, аз дадох много ясно становище, публично няколко пъти, че категорично не трябва да се погазва гласът на всички тези хора, оставили своя подпис в защита на референдума. И това съм го казвал много пъти. Да, но не свикахте референдум.
Няма как да го свикам. Вие ме призовавате да се борим срещу беззаконието с ново беззаконие. Няма как да го направя. Има една стара максима, която казва, че когато правото се изроди в безправие, съпротивата е задължителна. Вие сте държавният глава и общо взето бяхте една от двете институции, в които ние много вярвахме. Президентството и Конституционният съд като опора на законността в държавата. За съжаление, вече не вярваме в нито една от тези двете институции. Вярата е, както се казва, ваш въпрос, ваш проблем, но още веднъж ви казвам, България ще започне да прилича наистина на нормална демократична държава, която всички уважаваме законите. Това, че парламентът не събра смелост да уважи закона и най-вече да уважи волята на всички тези хора, които се разписаха за референдум, аз го намирам наистина за сериозен проблем. Категорично. Но не мога, още веднъж ви казвам, аз без ясно решение на парламента, категорично ясно, аз да издам указ за референдум. Просто няма как да стане. Тъжното, и трябва да уважаваме институционалността. Няма как. Тъжното, господин президент, е, че вие с всъщност вашето поведение узаконихте беззаконието. Това е тъжното. Но аз мисля, че просто бях длъжен да го кажа, защото ситуацията в държавата ни е на криза на идентичността. Българският народ не вярва в държавата, пропагандата му внушава, че от него нищо не зависи. Точно поради тази причина няма висока избирателна активност. Това, което беше направено с погазването на волята на 604 000 българи, беше на практика държавен преврат. Държавен преврат, казвам го още веднъж, това беше тежко погазване на конституцията, в което и Конституционният съд се превърна в съучастник, извършвайки престъпление, за което един ден тези хора трябва да отговарят и ще отговарят пред закона. Ето защо, когато се случват такива неща, не можем да се очудваме, че на изборите след това има 20, 25, 30% избирателна активност. За да можем да преодолеем тези нагласи, ние трябва да дадем доверие на хората в институциите. Те не вярват вече. Ние не вярваме, които сме представители на 358 000 души на последния парламентарен вод. Какво да говорим за по-голямата част от останалите, които пък въобще не за да гласуват? Аз ви разбирам напълно и наистина категорично подкрепям тезата, че волята на българския народ трябва да бъде уважена. Но мястото за този дебат е в българския парламент. Когато излезете оттам с ясно решение, заповядайте и ще имате мой указ. Благодаря на медиите. Любопитен диалог се получи между президента Румен Радев и лидера на Възраждане Костадин Костадинов. С обвинение от страна на Костадинов към президента по отношение на референдума, който инициираха от Възраждане. Какво видяхме през последните няколко минути, мили гости? Валя. Ами, аз не очаквах между другото такъв другото, тон. Аз не очаквах, но когато попита възможно ли е за игравка, аз ти казах не, категорично. Мисля, че стана съвсем ясно. Изненадата за мен беше, че президентът твърде дълго изтърпя тази емоционална реч на шефа на Възраждане, т.е. лидера. Нищо неочаквано в неговите послания. Той естествено, аз даже като си говорихме преди малко, ти казах, той ще говори за посолствата, любимата му тема и ще каже, че иска избори на всяка цена. Той си направи обръщение към неговите си избиратели, защото очевидно смята, че ако се отиде на избори, те ще вдигнат по някакъв начин резултата. Това е възможно, не казвам, че не е възможно, но то няма да е органично. То просто, ако съберат още някаква друга електорална база, това ще е единствено и само на базата на дълбокото разочарование на хората от всичко останало, което се случва, а не от симпатия към идеологията на Възраждане. Така си мисля. Костадинов има прекрасно усещане за пласиране. Това е като играч на баскетбол, който за трябва пласиране. Да, за пласиране. Да знаеш къде да застанеш в... И... Точния момент. Да. Значи парламентарната трибуна владее страхотно, а очевидно използва ситуацията да говори по същия да. Начин, имам което и президента дори му каза. Президента беше леко изненадан от разговора. И президента беше изненадан. Аз през всичките години президента винаги е бил някакъв майстор на церемонията. Нали? Той е изгладен по протокол. С сютията, по номерация. Нали? Ще ги караме, как беше казал онзи ден, ще ги караме по домова книга. Да. Беше казал. Не очакваше. Един път съм гледал подобно нещо и то беше обратното. Радев се държеше по подобен начин с Карадея. Да.
имаше един скандал в Турция, Карадайъ беше казал, че там е родината му или нещо от род. Да, имаше такова нещо. Такова нещо не съм очаквал, никой не очаква очевидно. Но все още е продължено да мисля, че ляво националистическата вълна е, и това спояване е възможно. Но без Радев. Вече, бе, да. Вече повече от очевидно. Радев има една неродена партия, която отдумваме, нали, през последните години. Ние отдумваме, ама тази партия няма как да се случи. Но пропускаме, че лявото в България все още е БСП. Нали, лявото в България все още са там едни леви партии, една левица, едно БСП и от друга страна националисти. Добре, от диалога да влезем в това, което чухме вече от Възраждане по отношение пък на тяхната визия за управление. Ако това беше много лепо. Те са готови на всичко. Те са готови за избори, да направят правителство, президента да им връчи трети мандат. Дали ще им го бръчи след Аз не виждам визия, той каза готов. Това е като пионерче, не е като винаги готов. Въпросът е, че цяло си представих хипотезата, ако, нали, да, знам, че не може да се случи, но наистина им се наложи да правят каквото и да било и той да излезе от зоната си на комфорт, която е, истински популизъм, много подходящо, така предложен на публиката. Истината е, че може би ще трябва да почнем да се съобразяваме малко повече с тази история, с етикива, нали, като Костадинов. Защото тая вълна идва, тя си идва, тя си тече. Тя вече е пристигнала в редица европейски. Да, онзи ден Португалия. Гледам една партия, която преди 5 години е била 1,7, после е станала 7, сега е 20. И е трета политическа сила. И какво се чудва, че има Възраждане? Въпросът е, има ли накъде да расте Възраждане? До този момент имаше един таван от някъде около 17-18%, който беше достигнат от националистическите партии през 2005, ако не се лъжа, 2007, някъде в този период, когато по едно време в парламента се озоваха три националистически партии. Такова чудо нямаше, нали? Не се е повторило. И Атака беше там, и ВМРО, и не бяха заедно, и бяха отделно, и така. НФСБ беше там. Воля. Колко ще да кажа патриотичен фронт, но те после станаха патриотични. Мисля, че около 17-18% заедно бяха събрали. Имаше, да. Имаше, наистина. Стигна се до Сидоров, кандидат за президент на Балотаж. С Първанов. Имаше такива моменти. Още този пик не е достигнат, според мен. Така че има мегдан за растение, но все пак според мен има някакъв таван, който е в... Казваш някакъв здрав разум здрав в избирателя. Ами хубаво е всички останали парламентарно представени партии да са гледали това нещо и хубаво да си опичат такъла. Как ще преговарят? По какъв начин? Ще има ли правителство? С каква насоченост ще бъде то? На къде искаме да върви нашата държава? Говоря като държава, като народ, като ценности, ако щете. И дали да ходим на избори. Хубаво е да си направят добре анализа, защото аз, както и преди малко казах, има мегдан те да вдигнат още малко и то ще е на база на разочарованието, което останалите партии показват. И като каза избори, чужа се според вас, има ли някой, дори един, като политическа формация, политически субект, който да може да се изкуши за избори, т.е. да е изкушен от избори? Всеки би се изкушил от избори, включително и тези, които преговарят в момента, в мига, в който видят, че има някаква съществена разлика между тях. Последните 2-3 социологически такива изследвания, ако забелязат, бяха такива, че... Сходни, не показват нещо, кой знае какво. Не показват някакъв драматичен растеж на ГЕРБ. Имаше един период, да, в който... ГЕРБ, ако вкарат още, откъде да знам, 4, да, 5 да. Депутата, те трябва вкарат 10, за да са сигурни да ходят на избори. Нали, да има смисъл цялото упражнение. Имаше по едно време някъде около 6-7% разлика между първите две партии, коалиции. Ако тази тенденция продължаваше, никакви преговори нямаше да има в момента. И всякакви такива гадания на тема, ще има ли правителство, няма ли да има правителство, които виждаме през последните ние се превърнахме се в такива, които колят Бог това. За прогнози. Ама точно с някакви прашки сме това. Тук. Да, тоест, ако можеш да се разтваряше повече... Ако можеш да се разтваряше, ще отиваш на избори. Тогава щеше да се ходи на избори. Така е, съгласна съм тук. Въпросът е, че... Не, абсолютно нямаме различия до този момент. Така е. Въпросът е, че не трябва да се прекалява с търпението на едните или другите. Тоест, наистина, според мен,
ППДБ трябва да направят някои така отстъпки и крачки назад, за да се върви по някакъв начин в някаква посока. Наистина. Според мен големият проблем в момента ни е, че това е евроатлантическо правителство. Безспорно. Евроатлантическо. А всъщност евроатлантизма се изразява от ГЕРБ. Една партия от Европейската народна партия и от ДПС. Един много стабилен член на либералния, сега как се казва вече, на Макрон. Да, България и продължаваме промяната, все още не са членове на европейското семейство, на нито едно европейско семейство. Да, България се реши преди два дена да се присъедини към Европейската народна партия. Да. Продължаваме промяната, даже още не е казала кои са нейните европейски брати. Да, и между другото е много сериозно и е време и... Продължаваме промяната да заявят ясна къде позиция. Либерали са, демократи ли са, социалисти ли са, какви са. В домига, в който ние припознаваме европейския път на България през Пеевски и Борисов, защото това са лидерите на партии, които са истински европейски партии. Аз го казвам без никаква ирония. Те са европейските партии. Защото европейските семейства са ги припознали. Видяхме как НП посреща Бойко Борисов в Букурещ. С ентусиазъм. Домига, в който градската десница не се покаже на европейска сцена и не покаже своето лице там, ние ще имаме Бойко Борисов и Пеевски европейците срещу Костадинов и тук, българина. Тук идва въпросът. Нали? Защо не го правят? Защо не се припознават към европейско семейство? Проблем с комуникацията, която и проблем с комуникацията и някаква форма на това, което наблюдаваме, наистина на неумение на водене много на политика. Много незрялост. Незрялост, ама те вече 3 години са в играта. Как значение. Не се научиха? Не мога да разбера. Някой не се научат и за цял живота. Просто неумение на водене на политическия процес, на играта, както се играе и така. Неумение. Неумение това е да знаеш кога, какво, как, къде. Защото политиката наистина не е нищо друго, освен някаква игра на демокрация. Ако разглеждаме политическия терен като едно поле разделено на проценти, образно казано като с един футболен матч, кой има преимуществото и кой е направил повече нападения, каква според вас е равносметката? Капаните, в които са падали продължаваме промяната, повече ли са от тези, които е трябвало да отиграва ГЕРБ СДС? ГЕРБ СДС много пъти им прощаваха. Имам предвид при вдигане на топка, ако говориш за политическата игра. Да. При вдигане на топка много пъти им прощаваха, много грешки и дори ги подминаваха при уменията, които ГЕРБ СДС имат. Просто им прощаваха, за да вървят някакси нещата. Тя властта е толкова силен афродизиак. Дизиак, да. Че всякакви такива грешки се изглаждат. Имаше момент, в който Асен Василев беше упрекван за това, че взима пари от Лукойл. Директно. Взима пари от Лукойл. Скандала с Чаталджа. Как мина? Скандала с Чаталджа. Да. Асен Василев взима пари от Лукойл. Той на практика е руски, нали, пета колона на Русия. Там бяха думи на Дилян Добрев. Това бяха думи на ГЕРБ. Е такъв скандал се заглажда, замита, нали, изравнява, точно, за да може много да... Много топки не бяха отиграни от ГЕРБ, просто за да бъде спасена властта. Да. И за да може да вървим на някъде. Чаталджа беше класическа топка на неотиграване. На неотиграване, да. Точно така. Подминахме го даже не само мълчанието, не говорим мълчанието, говорим и Борисов каза, и Пеевски каза, те ми казаха, че няма проблем. Едно време те му увериха. Само си представи наистина това нещо, какво би било в друга ситуация и не в такава конфигурация. Имаме един такъв пример с Цветан Цветанов, да. Знаеш колко примери имаме? Много, много, между другото. Много примери, което си спомням като Висеров купува къща за 1 милион. Това беше началото на демокрацията. Нали? Това е голям скандал беше. После си купи още една на същата улица. Добре, господа и дами, извинявайте. Нищо не е. Трябва да сме. Както удобно. Мили гости, прогнозата ви отново да завършим така разговора ни каква е? 120-140% правителство или готови за изненади? Стискам палци да успеят да направят правителство, което да е с ясна евроатлантическа ориентация.
Аз също мисля, че ще направят правителство. Просто ми се губи дедлайн на крайния срок. До кога ще го правят това правителство? Нали? Още една седмица ще се мъчиме така като... Или ще успеят до връчването на първия проучвателен мандат, който ще го вземе Габриел. Те първа ще видим наистина, но определено и часовника е в ръцете на президента, който с поведението си по-скоро показва, че ще им даде така време за размисли. Добър, да видим. Човек, да. Да видим. Случая. Уважаеми зрители, реклама сега. Благодаря на вас за това гостуване. Очакваме ви отново в нашето студио. Реклама и новините.